Това е Криси, нашето дете, което си избра за учител Нора. Мисля, че всеки, който така иска детето му да се занимава с английски или да го учи по-сериозно, отколкото се учи в училище, е добре да се обърне към Нора, защото забелязвам по нашето дете, че тя с нетърпение чака да дойде събота, не само защото е почивен ден, а защото и предстои урок с Нора. Забавно е, весело е, когато и предстои урок, весело е и след урока. Разбира се, не това е най-важното, а това, което Криси научава от уроците по английски, и то наистина е много. Аз искам да кажа, че когато реших да търся учител на Криси, попаднах съвсем случайно на Нора, когато гледах едно предаване по телевизията. И след това реших да се свържа с нея. И се оказа, че това е един добър избор и шанс за Криси. Срещата ни с Нора, която беше съвсем случайна и неочаквана. Ние я препоръчваме на всички наши приятели, които имат малки деца и които също искат децата им да учат английски. Освен, че им е забавно на децата, вярвам, че научават много неща и не само вярвам, то се вижда. И това, че детето да има индивидуални уроци с учител е много добър вариант, тъй като му се отделя специално внимание. Виждат се нещата, които... Начинът, по който трябва да се подходи конкретно към детето, не е в общата маса. Защото там се губи, ми се струва смисъл. Нора има отношение към преподаването и към тази материя и мисля, че подходите й са абсолютно правилни и ефективни.